Здравейте, казвам се Илия Идакиев, съосновател съм на една малка фирма, която се казва Hillgrant. В нея главно се занимаваме с разработване на веб-приложения, като основните технологии, които използваме са Angular и Node.js с TypeScript. Тук съм днес, за да ви поканя на курса по Angular, в който ще разгледаме основните неща на библиотеката. Ще започнем от това какво са директиви, компоненти, какво са модули, как да правим връзката между компонентите с сервиси. Съответно ще се запознаем как да направим single page приложения, като използваме Angular рутера и ще работим с малко по-комплексни библиотеки, като RxJS. Курсът е подходящ за хора, които имат доста добри всъщност умения по JavaScript, имат опит с функции от по-висок ред и също имат по-абстрактно мислене и опит с REST API. Ако имате тези умения, очаквам ви в курса по Angular.